Учей и Митко Митков. В предни позиции ще действат Клери Сербер, Борислав Рупанов в полузащита, докато в предни позиции ще действат Жувел Цумо и Набил Макни. Септември е един от едва трите отбора, които все още не познават вкуса на поражението през 2025 в F5 лига. Другите два са Левски и Славия, които вчера направиха зрелищно равенство 3-3. Тимът на Николай Митов записа 2 победи и 2 равенства в рамките на първите си 4 мача за новата година. А при още един успех днес, то днешните домакини ще се върнат на 10-та позиция, изпреварвайки ЦСКА 1948 и ще се отдалечат на 7 от Крумовград, Локомотив София и Локомотив Пловдив, като нито един от тези отбори не успя да триумфира в своите сблъсъци по-рано в хода на кръга. Хебър продължава да изпитва сериозни затруднения през този сезон. Едва една победа в 23 мача за групарите. Тя дойде през вече далечния месец септември с 3-1 над Берое. Серия от 16 поредни мача без успех и пазарджикли изглеждат като все по-сериозен кандидат за един от двата тима, които ще изпаднат. През есента беше част от Локомотив Пловдив, където така и не успя да се адаптира, може би по най-добрия начин. Клери Сербер има възможност да атакува празно пространство. Финтира Стефан Цонков. Дали това няма да бъде 1-0 в полза на Септември? Отговорът е не. Домакините затягат обръджа около наказателното поле на гостите. Алфонс Амаде, всъщност това беше Мойсес Пара, който... Митко Митков с удар над стената. Великолепно попадение! 30 минути след началото на срещата домакините откриват резултата. Зашеметяваш гол от страна на Митко Митков. Изпълнение над стената. Добре насочено в горния десен. Комбинира с Виктор Учей. Амаде. Пасът е за Борислав Рупанов. Ще успее ли да шутира юношата на Левски? Комбинира с испанския. Десен халфбек на Септември. А Галин Иванов удвоява аванса на своя отбор. Само няколко минути след като домакините откриха резултата. След гол на Митко Митков сега капитанът на Септември прави разликата в двубоя още по-убедителна в полза на тима на Николай Митов. Центриране към Набил Макни. Маркело. Удар на Йоанзи. Страхотно спасяване на Димитър Шейтанов. Ето го и първият точен удар от страна в днешния двубой. Струва ми се Септември направи достатъчно в предни позиции, за да заслужи тази предина. Неубедителни действия от Ишан Корт и в заключителните минути трудно бихме могли да определим действията на суринамския вратар. Предния матч между двата отбора отново видяхме Дуспа. Тогава тя беше реализирана от Асен Чандъров. Дали същото сега ще стори Борислав Рупанов? Прави го и 3-0 за Септември. 8 гол през сезона за Борислав Рупанов. Страхотно представяне отново от страна на 20-годишния играч на домакините. Хебър за пореден път се сгромоля. Топката за Валентайн. Неуспешно действие от страна на нидерландския централен защитник и тук някъде чуваме последния съдийски сигнал от Мартин Марков за тази първа част. В момента на нарушението от страна на Ишан Корт срещу Рупанов топката се намираше на аут линията. Или иначе казано все още не беше напуснала пределите на терена. Желания от Бруно Акрапович резултат предстои да разберем. Преди това центриране от Митко Митков, възможно за Септември и резултатът става 4-0 в полза на домакините. Сам Виктор Учей.
Страхотно подаване за Клери Сербер. Той има възможност да шутира и го прави. 5-0 за Септември. Играят футболистите на Николай Митов. Мойсе Спара влиза в наказателното поле. Подаване за Борислав Рупанов. Размина се бившия играч на Левски с топката, но Афонс Амаде се разписва за 6-ти път във вратата на Хебър. Трипл отиграване за Йоанзи. Възможност за гостите е, ето че суха мрежа за Септември в крайна сметка няма да има. Валентин Николов. И тук някъде чуваме последния съдийски сигнал на Мартин Марков, който узаконява най-заразителната победа на Септември от началото на сезона.